Хора, днес сме на нашия трети концерт в Пловдив от нашата турне Водени от вечността. Готови ли сте за още едно много готино интервю? Какво очакваш от този концерт? Какво очакваш да се случи днес? Този концерт очаквам да промени, ако не съдби, животи, то поне, нали, да подхрани вярата на хората и да ги направи още по-големи последователи на Исус. Супер! Какво би казал на хората, които реално не дойдоха на нашите предни концерти? Само казвам, че мога да дойдете в Казанлък следващата събота от април. И сега Здравко ще ви кажа, че е било много готино на миналите концерти, нали така? Няма концерт, който да съм пропуснал. Изключително готино. Всеки един концерт буквално се отличава от другите. И за всеки един пропуснат, хората само изпускат. Точно така. Ела сега да интервюраме пък жената на Здравко. Какво става, Габи? Радвам се, че поне не ме е стресна. Точно така. Какво очакваш от този концерт? Очаквам, че ще бъде още по-силно, защото като цяло... Още в София, когато бяхме, беше много силно. Аз не очаквах толкова силно и толкова мощно Бог да се движи. За мен беше нещо много ново. Нищо, че съм християнка, че съм ходила и например на фейтъп, на такива различни концерти. Просто беше много силно. Може да ни кажеш малко за мърча? Значи, имаме албума на диск с много, много, много хубав дизайн. Имаме флашка, която ето тук е отворена. Иначе представлявам това. Вътре има флашка и синичкото е стикерче. Имаме мърча на тениска, имаме на бутилка и от предния път имаме чанти. За хората, които обичат стикери, този дизайн просто е брутален. Не знам дали камерата в момента го фокусира. Сигурно, ако не го фокусира, ето, аз го имам на телефона си. И аз го имам на телефона си. Ето. Също така, хора, може да намерите мърча на philadelphia-church.com/shop. Мисля, че ще бъде отново вълнуващо, ще бъде нещо водено от Бога. Абсолютно, абсолютно. Научи ли песните? Как? Не толкова репетиции. Викаш някак, репетиции, концерти, всичко. Хората изпуснаха ли с това, че не дойдоха на миналите концерти с хората? О, абсолютно. Снимаш ли? Снимаш ли? Снимаш ли? Снимаш ли? Снимаш ли? Ела, откъде, къде отиваш? Чай, се прибия. Ела, бе, ела ти. Ела, не ти да бягаш, не ти да бягаш. Момчета. Част 3. Точно така. Момчета, какво мислите и с какво очаквате сте за този концерт? След като бях на първа част, аз съм с много високо, голямо очакване, ще бъде много силно, много готино и много ще изкепим. Надявам се залата да е препълнена. Чувал съм само хубави неща, само такива неща очаквам. Точно така. Няма какво друго да се очаква. Емо, ти си видеооператора в Филаделфия и в момента взимаш интервюта и всичките тези неща. Какво е усещането да си, да държиш микрофон, да взимаш интервюта? Какво виждаш в очите на хората, когато ги питаш как са преживели Господа? Реално е много дискомфортно някой път да правиш тези интервюта, но интересното е, когато интервюваш някой преди и след това след концерта. Защото когато хората дойдат и са, да, очаквам нещо си, очаквам това, да, някакво концертче там на някаква църквичка, и в един момент след това, като Господ ги е докоснал след концерти, са, вау, това беше уникално, цялата слава е за Господа. Може да видите в другите клипове, хората са, някои от тях променени, някои от тях са предокоснати, което е направо перфектно. Много ти благодаря. Моля. Чак сега да видим. Сиси, ти до сега си била винаги зад камера. Ти успя ли да преживееш Господа през всичките тези концерти? Да, успях да преживея Господ и се радвам, че мога, макар и зад камера, да виждам емоциите на хората, как те го преживяват всеки по индивидуален начин. Вълнуваш ли се за днешния концерт? Това е третия концерт от турнето на Филаделфия. Вълнуваш ли се? С какво очакване си за днес? Вълнувам се и знам, че Бог отново ще се движи. Сега се намираме в гримьорната на Водени от вечността. Сега ще отим да... Ето вижте, някои хапват, някои казват не, други се гримират. И тук също има едни много сладки хора. Какво очаквате от днескашния концерт и дошли ли сте с очакване? Ами, очаквам много приятни емоции, много така зареждащо преживяване и се надявам да ни хареса. Здравейте, скъпи хора, аз съм Мариан и току-що взимах микрофона, за да може и аз да взема интервю. Познайте на кой? На човека, който взима интервюто от нас. Хайде, лати с мен да отидем при Емо. Здравейте, господине! Как си, Емо? Супер! Искам да ми кажеш сега къде сме.
сега сме в Пловдив, в Евангелска църква на вяра. Точно така, кажи ми как се чувстваш. И дойдох, защото по принцип ти си човек, който взима интервюта и дико липсваш ни. Но искам сега да те питам аз, как се чувстваш, с какви очаквания си тук днес? Братле, чувствам се страхотно, очаквам някакви избухващи работи. Буквално очаквам Божието присъствие да е тук сред нас и да е нещо уникално, както беше на миналите концерти и както ще бъде в Казанлък. Точно така, елате в Казанлък, тези, които пропуснахте в София, в Бургас и в Пловдив, имате още една възможност да дойдете в Казанлък, ще бъде уникално. Очакваме ли ги? Абсолютно, на 29 следващата събота. Хора, концертът ни в Пловдив е на път да приключи и сега втече последната песен. Ето, вижте. Как се чувствате след концерта ни в Пловдив? Много беше хубав концерта, много свежа музика, много ми хареса. Как се чувствате след концерта ни в Пловдив? Беше прекрасен, изключително насърчение, изключително невероятно звучат песните и съм изключително развълнуван. Наистина в Пловдив от очакването. Супер! Да, ще тръгвам! Не, няма да тръгваш, братле, искам да задам много бързо един въпрос. Как се чувстваш след концерта ни в Пловдив? Беше много яко. Супер, успя да усетиш присъствието на Бог? Да, със сигурност. И особено имаше една четвърта песен, не знам коя е. Как скажеш? Нямам идея, брат. Как ти беше на запея? Не мога, не мога. Ама бриджа беше много силен. Искам да кажа, че личеш си, искам да поклонение, което това ми хареса. Как се чувствате след концерта ни в Пловдив? Много готино беше. Да, супер беше. Скетихме се на песните и нямаме търпение да чуем новите песни, които са подготвили. Имате ли любима песен? Последната. Да, последната. Свобода. Свобода. Да. Много яка, нали? Да. Добре, ще препоръчате ли на хората, които могат да дойдат в Казанлък да ни слушат следващата събота? Да. Биха дошли? Ако имат времето, със сигурност. Супер. Но това си проблем. Заповядайте и вярвам, че ще се изкарате много готино. Супер, много.